Защо приятелските връзки стават все по-предизвикателни с напредването на възрастта? Причините не са само твърде натоварения живот, социалните мрежи или политическото положение. Това също е и естествен етап от живота. В света на порасналите хора, приятелските връзки се основават на тази брутална истина. Ако връзката няма стойност, значи няма и връзка. С времето човек все по-рядко влага енергия в приятелските си връзки от детството и в даден момент ги изоставя напълно. Той започва да се стреми в осигуряване на личните си душевни и материални нужди. Ако не можете да бъдете част от неговото ежедневие и статус, той ще ви изостави. Ако не можете да удовлетворите душевните му и емоционални нужди, той ще ви изостави. Често без конфликти и без чувство за близост или раздяла. Човек просто не би вложил енергия за връзка, която няма стойност за него. Той вече познава себе си добре и това, което му доставя удоволствие. Съвременният живот на човека често е претоварен. Това го възпрепятства да се фокусира върху повечето неналежащи социални взаимоотношения. С напредването на възрастта, способността на мозъка да обработва сложни социални ситуации намалява и човек започва да избягва ненужните контакти. На него неизбежно му се налага да съхранява енергията си само за хора, които го подкрепят, ценят или просто му доставят спокойствие. Ако това ви смущава твърде много, ето как да се справите. Спрете да преследвате връзки, в които другият човек не вижда вашата стойност. Оставете миналото да избледнее както за вас, така и за другите. Приемете факта, че през живота ще ви се налага да прекратите много връзки. Отделете време за новите хора и възможности, които ще се появят в последствие. Това са вашите действителни приятели. Дори и да няма какво да им дадете, най-искрените от тях ще останат с вас. Вие имате стойност за всеки, който споделя вашите интереси и уважава вашите ценности.